Здравейте хора, аз съм Андро и това е втори епизод на Рафт на телефон. Продължаваме от там, където стигнахме миналия път. И сега да видим какви неща. Да, сега се сетих. Значи трябва да направя такова. Тук първо имам шишета с вода. Тук имам рибка. Нека да я вземем. Така, миналия път, както си спомняте, не знаех как да си направя въже. Foundation. А. Чакай. Да, така. Да, сега ще трябва touch wooden. Добре, ще правим с това. Не бе! Ай, че съм тъп. Е, така ще си направим 4. Значи, тук ще сложим. Тук ще сложим. Тук ще сложим. И накрая тук. А тези стени за сега няма да ги използвам. Добре. Сега да извадим въдицата. Малко да половим риба. Така, ако чуете странични шумове, извинявам, просто. Добре, така. В момента телевизора ни малко. Абе, просто извиняйте. Добре, ще изчакам да стане точно на 60 и да почна да ям, защото. Окей. Тук да сложим тези 3 риби. Сега юз, така, едно ще с вода, така. Сега проблема е, че нямаме много вода. Дай ми това насам. И това е. А, не, всъщност имам то, рибата ми даде вода. Вау. Много странно. Сега трябва. А, добре. Тук, да, без диск го направих това. Добре, добре. Искам сега да разбера наистина откъде се прави това въже. Аз какво ще я да правя? Чайте да го намеря. Така. Ето пък. Значи. Добре, трябва ми шише, което. What? Как се прави шише? Смисъл. Може би от тия съндъци. Не знам какво ми даде този съндък. Добре, тук определено няма да има нищо. Дай го това. Сериозно ли е? What? Сега ако не го хвана, добре. Стоун. Да, да, аз. Добре. Хора, знам, че това се прави. Знам, че въжето се прави от. Кажете го, е от тач. Но. Не разбирам откъде да го направя това. Touch Foundation.
Reed Foundation. Добре, сега трябва да направя. Те това е Touch Foundation. И Reed Foundation. Чакай, бе. То това май означава да го сложим. Така. Окей. Какво сега? Торч трябва да направим. Бонфайр, това за какво е? А, това е за храна. Добре. Ама аз това няма да го пропусна там. Че ми стои на сладко място. Давай. Трябва го хвана. Сериозно ли? Добре. Трябва ми това. А само да видя през това време. 6 минути още, окей. Да видя сега с водата. Окей, пикъп. Наистина, това ми е доста голям проблем сега. Трябва да видя как се прави това въже. Дрехи. Чето каза това да направим някакъв торче. Къде е торче тогава? Торч. Аз не виждам торч. Аз не виждам абсолютно никъде торч. Метал спиър. Пилър. Бонфайър. Ах, торч лайт. Ето го. Опа. Така. Трябва да изхвърлим нещо. Това дали ще ни трябва, това няма да ни трябва. Имаме шише. Добре, и сега да направим това нещо. И така, хора, ако ви е харесал клипа, може да ударите един лайк. Добре, да, ма тото е. Чакай сега. Ето. Това не го искам. Нека сложим това нещо ето тук. И така, хора, надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, ударете лайк, за да знам дали да направи трети епизод. Аз ще направя, да. Но за да знам, че подкрепяте поредицата. Така. И до следващия път. Ай, чао!